Господин Петков, ще ме погледнете ли в очите? Искам да ви задам един въпрос, като български граждан. Как се чувствате днес, след като Бойко Борисов и Деля Пеевски ви подкрепиха? Как се чувствате днес, след като партията на този, когато арестувахте преди година и половин, ви спаси? Гледам ви, че бяхте щастлив, пляскахте тук като някакъв невнятен тинейджър. Но всъщност, дълбоко в себе си, как се чувствате самия вие, след като бяхте на площадите през 2020 година срещу господин Пеевски и срещу господин Борисов? Господин Христо Иванов, погледнете ме в очите. Сега всъщност разбрахте ли дългата ръка на ДПС къде ви погали? Как се чувствате? Наистина ви питам като български гражданин, с който с вас заедно бяхме по площадите. Вие бяхте изгумената лодка с Мирчев на Росенец при началника на ДПС. Как се чувствате днес? Щастлив ли сте?